Здравейте, аз съм Деница Стефанова, вие гледате Music Space TV и до мен е Георги Върбанов, който участва в Евровизия, отделно от групата си. Сега ще разкаже всички подробности около това. Здравейте, госпожице. Здравей, радвам се, те види, кажи първо, сега си самостоятелно с приятели, музиканти, които свирят. Защо не дойде с групата на Евровизия? Защото това е съвършено различен проект. В същия стил, но предпочитах да съм сам. За да може... Да ти кажа честно, нямах никакво време. За координация да събираме с групата да правим запис. С един приятел, с който работя от 15 години и с него песен можем да направим за 2 часа. Така че някъде в края на октомври, за около седмица направихме песента и аз дори заминах в командировка и след това той е моя приятел, който е в студиото, той е изпрати. Тя е правена специално за Евровизия. Да, тя си е специално правена за Евровизия, да. Иначе моя стил е абсолютно същия. С групата, който си. Как го определя? Практически няма такъв, той си е мой. Това е фънк, рок, но на фолклорна основа, с малко джаз. Да, групата се казва Modern Talking, много интересно име. Закачка с Modern Talking, но наистина си е модерен фолклор. Всичко си е съвременни аранжименти, рок аранжименти, фънк аранжименти, джаз аранжименти, но на фолклорна основа. Много от групите, нали, казват фолклорна основа, като примерно една от песните е такава, пък едната е бразилска самба, другото е, да речем, циганска кучека, четвъртото е рума. Да, аз моите всичките песни, примерно имаме записани 9 песни с групата. Ние сме от съвсем скоро група, всичките са на база на някакъв български фолклор. Има македонско звучение, има тракийско звучение, има родопско звучение. Разбираш, просто така се вплита, че да звучи като тая песен, виждаш. Модерна, хем има българско, хем е модерно. Дали не искате да повторите успеха на песента Вода на Илица Петрова? Виж сега, когато Илица и Стунчи са правили тая песен Вода, аз вече това нещо съм го минал 20 години преди това. Разбираш. И водата си изпил. Не, в смисъл, че когато аз съм 10 години преди тях, аз съм правил такива песни с аранжимент. Не просто, нали, една кръпка, нали, изпята върху африкански барабани. Разбираш, аз съм правил песни с аранжимент. Аз имам няколко части на Пирин Фолк. И ако питаш, примерно, шефа на Пирин Фолк, господин Пензов, здравейте, господин Пензов, той ще ви каже, че аз съм рокаджията на Пирин Фолк. Например, на наши концерти можеш да видиш как абсолютни метали на една на песен, примерно, която се нарича Хайдути, и е на чисто фолклорно, такова твърдо фолклорно звучение. От едната страна играят пого, отпред през сцената се плъскат, а отзад играят хоро. За сцената въртят. Ние самите се очудихме на такива неща, но това се случва. На сцената на Евровизия няма да има пого, нали? Не, журито не щеше да прави пого, съжалявам. Не мога, отиваше на годините.